Защо хората много често си мислят, че са излъгани? Когато изчезне хидрофобността на керамичното покритие, означава ли, че керамиката я няма вече? Не, точно означава? обратното. Хората наистина често си мислят, че след като загуби хидрофобност, това покритие вече не съществува или човек е излъган. Но всъщност има много голяма разлика между това клиента какво покритие всъщност е получил на автомобила си. Разликата е в състава на самото покритие. Има силикатни покрития, има и силиконови покрития. И има покрития, които са композитни, или това означава, че има и от двете неща в едно заети заедно. Ако така мога да го кажа. Или това е формула, която съдържа и силиконово, и силикатно покритие в едно, така да си го представят хората, за да им е по-лесно. Това означава, силикатните покрития са покритията, които втвърдяват повърхността и придават здравината. Силиконовите покрития са покритията, които придават блясъка, хидрофобния ефект, самопочистващия ефект. Когато обаче е аплекирано едно от тези две покрития, а не двете едновременно в една формула, както са композитните покрития, тогава говорим за ефекта, който хората най-често виждат, или това е загубата на хидрофобност, когато са апликирани покритията, които са силикатни или здрави покрития, но без хидрофобност. А когато имаме хидрофобност, пък нямаме толкова здравина и съответно керамичните покрития започват да се драскат много лесно. Затова питайте, когато ви се апликира керамично покритие, какво е покритието, колко е издържливостта му, колко време могат да очаква този самопочистващ ефект и така.